Днес е ден, изпълнен с възможности за нови начинания и вдъхновение, които ще повишат настроението ти. Доверявай се на интуицията си и не се колебай да следваш мечтите си. Днес рибите ще усетят прилив на вдъхновение и креативност, което ще ги мотивира да се впуснат в нови проекти. Взаимоотношенията с околните ще бъдат хармонични и приятни. Така че се възползвайте от възможността да споделите радостта си с близките. Днес лъвовете ще бъдат изпълнени с енергия и чар, което ще им помогне да привлекат вниманието на околните. Перфектен момент за нови начинания и социални взаимодействия. Използвайте вдъхновението си напълно. Днес е ден, в който вашата упоритост ще бъде възнаградена, новите възможности на работното място ще ви донесат удовлетворение и признаване. Около вас ще се усеща позитивна енергия, която ще ви вдъхнови да завършите проектите си с ентусиазъм. Днес овните ще се чувстват изпълнени с енергия и ентусиазъм, което ще им помогне да преодолеят всякакви предизвикателства. Възползвайте се от този положителен заряд, за да реализирате нови идеи и да споделите радостта си с близките си. Днес близнаците ще се радват на вдъхновение и креативност, което ще им помогне да преодолеят всякакви предизвикателства. Общуването с близки хора ще донесе радост и нови идеи. Така че не се колебайте да споделите мислите си. Днес е чудесен ден за раците, когато емоционалната ви интуиция ще ви отвори нови възможности. Споделете чувствата си с близките и ще усетите как любовта и радостта проникват в живота ви. Днешният ден носи нови възможности и вдъхновение за девите, което ще им помогне да реализират професионалните си амбиции. Общуването с близки хора ще донесе радост и удовлетворение. Така че се насладете на момента. Днес везните ще почувстват нова енергия и вдъхновение, което ще ги подтикне към креативни начинания. Обградете се с любимите си хора и се насладете на приятни моменти, които ще укрепят връзките ви. Днес скорпионите ще усетят повишена енергия и мотивация, което ще им помогне да реализират дълго отлагани проекти. Не пропускайте да се насладите на общуването с близките, което ще ви донесе радост и хармония. Днес стрелците ще се почувстват вдъхновени и готови да поемат нови предизвикателства, като ентусиазмът им ще зарази околните. Възползвайте се от възможностите за социална активност и споделете положителната си енергия с приятелите си. Днес водолеите ще се почувстват вдъхновени и готови да реализират нови идеи, които ще донесат позитивни промени в живота им. Отворете сърцето си за нови срещи и взаимодействия, които могат да ви донесат радост и удовлетворение.